Ширто. Хоро от Пиринската фолклорна област. Размер 7/8. Броим 1, 2, 3. С дълъг първи дял. В това видео ще покажа 3 фигури по 4 такта. Първа фигура 4 такта. Тялото е обърнато надясно. Първи такт 3 прескока, като първият е в дългото време и точно преди него на раз правим чукче. Тръгваме с десен крак и чукче наляв. 1, 2, 3. Втори такт същото, но тръгваме с другия крак. 2, 2, 3. Трети такт същото, но назад и ляво, отново сменяме крака. 3, 2, 3. Четвърти такт, обръщаме се напред и правим кръстоска вляво с десен крак отпред, като отново започваме с чукче на раз. 4, 2, 3. Ръцете са свити в лактите и дланите са изнесени напред отвътре на хорото. Спускаме ръцете в трети такт. 3, 2, 3. Вдигаме ги обратно в четвърти такт. 4, 2, 3. Да изиграем цялата първа фигура. И 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3. Втора фигура 4 такта. Първите два такта са като на първата фигура. 1, 2, 3, 2, 2, 3. В следващите 4 такта правим 3 кръстоски наляво. Отпред, отзад, отпред. 3, 2, 3, 4, 2, 3. Ръцете са като на първата фигура, започват свити в лактите. Спускат се в трети такт. 3, 2, 3. Вдигат се в четвърти такт. 4, 2, 3. Да изиграем цялата втора фигура. И 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3. Трета фигура 4 такта. Първите 3 такта са като на първата фигура. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3. В четвъртия такт пак имаме 3 стъпки, но с тях се завъртаме наляво на 360 градуса. 4, 2, 3. Ръцете са като на другите две фигури. Започват свити в лактите. Спускат се в трети такт. 3, 2, 3. Вдигат се в четвърти такт. 4, 2, 3. Да изиграем цялата трета фигура. И 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3.